Здравейте, колеги музиканти, оркестри и бендове, колеги начинаещи и любители. Така, здравей, колега. И сега ще разгледаме третата част от хорцето, което е в ре мажор. Първо ще го изсвиря, ще демонстрирам първо третата част и след това, нали, ще започнем да го разглеждаме на части, т.е. тон по тон, орнамент по орнамент и елементи от орнаменти и така, с правилната пръстовка, разбира се. Така, това представлява като цяло, колега. Сега, да започнем тук. Какво е характерно? Ще използваме по-често елемента от двоен морден с пресечен. Така. И както може да се забеляза, както сте го забелязали, се използва, просто се модулира и се използва от всеки един различен тон. Този елемент. Двойният морден с пресечен. Двойният морден беше и пресеченият, нали? Така. Следователно, трябва да ги свършим. Двойният морден има 5 тона, а пресеченият 3 тона. Обаче след като ги свързим, единият тон се примахват и стават 7 тона. Тоест последният тон от двойния морден просто се задържа и се добавят още 2 тона. Тоест ето. Нали? След като изсвиря двойния морден, и добавям само едно до диез си ре. Нали? Ето. И тогава с четвърти пръст и свирваме до ми. До тука. И след това просто трябва да се изсвири двоен морден само. С мелизъм едно. Това ще се повтаря постоянно, просто ще го модулираме от различни тонове. Този елемент. Сега до тук, нали? Започваме от ре с двоен морден и пресечен. Нали? И с четвърти пръст трябва да изсвирим мито. Ето. Бавно. Така като изсвиря двоен морден, нали? Които са 5 тона. Нали? Задържам го, не оставам петия тон. След това изсвирвам само до диез и ре с първи и втори пръст. Ето. И се получава двоен морден с пресечен. Защото петия тон го задържа. Така, този елемент вече се надявам да си го разбрал, колега и колеги. Ето как се получава. И след това четвърти пръст ми. Така, а от до диеса имаме двоен морден с мелизъм едно. Нали? Това е двойния морден и мелизъм едно. Обаче като го свържем, петия тон, нали? И добавям фактически само два тона. Ре и ла. Т.е. двойния морден и добавям едно ре и ла с трети и първи, нали? Нали? Виж. И с трети пръст изсвирям до диез после. До тука. Това е. И сега същото ще се повтори. Същият елемент. Сега от дото започвам двойния морден с пресечен, пак с същите пръсти, нали? С същите пръсти абсолютно. Двоен морден с пресечен. И нарето четвърти пръст. Ето. И тогава, сега двоен морден с мелизъм едно. И пак по същия начин същата пръстовка. Ето. Само че от сито. Си и сол, нали? Двоен морден с мелизъм едно, нали? Ето. Това да не се забравя, да се добавя. И накрая едно си с трети пръст. До тук. Нали? Двоен морден с пресечен. Едно ре с четвърти пръст. И тогава от си. Двоен морден с мелизъм едно. Ето. Така, и сега до тук. Тоест, този елемент го модулираме просто от различни тонове. Пръстовката е абсолютно същата. Орнаменти са едни и същи, само че ги изсвирим от различни тонове. И ето какво се получава. Бавно.
тук, нали? Сега. Тоест на трети пръст трябва да свършим, нали? На сито, за да може, нали? Следователно с втория пръст да започнем вече, нали? Пак същият елемент, само че от седмо. Ето. Сега, тук разликата е, че така като свирим двойния мордиан с пресечен, нали? Тук с трети пръст ще свирим до диеса. Ето. И тук следователно идва, следва това. С тези пръсти трябва да се изсвири милизъм, милизъм едно. Тоест първо с четвърти пръст ре и от до диеса трябва да се изсвири милизъм едно. Тоновица до диес ре и си мол. Като първо изсвираме рето и тогава до диес ре си мол. Ето какво се получава. До тука. Нали? Двоен мордиан с пресечен. До диес, след това ре. До диес ре си. Нали? До тука. И тук, като стигнем до симул, задържаме, защото трябва да изсвирим групето едно. И едно сол с първи пръст. Ето. Ето, този елемент трябва да се упражнява. Ето, какво се получава. Ре, от до диез милизъм едно. Задържаме симул, трябва да изсвирим групето едно. Ето. И едно сол. С тези пръсти. Свързваме го. Това трябва да се получи. Нали? И за края, когато трябва да повторим вечно, след това, тук вече, с трети и четвърти, трябва да изсвирим, нали? Тоест, всъщност, този елемент го има от първата и втората част, ако си забелязал. Тоест, от първия и втория урок, ти вече ще трябва да го знаеш. Тоест, кой имаме мордиан с милизъм едно, от това диеса, и на мито групето едно. След това едно фа диез, четвърти пръст. И този елемент, който помага да се повтаря с самата част. Ето. Втори, трети, първи, ре ми фа. И на фа диез, групето едно. Ето. Тоест, последната част е това. Нали? И това сега се повтаря цялото и накрая се завършва с... Место се свършва само с това е, немек края, ето така трябва да е, нали? А когато трябва да се повторя, нали? Сега ще ти обясня какво се получава. Единствената разлика втория път, нали? Просто се добавя. Това е разликата. Тоест, трети и първи се добавя. Ето. Место, нали? Ами... Тук се добавя трети и първи. И веднага групето едно. Трети, първи, рела и групето едно. А другото вече се изсъщо. Ето. Вече е същото, нали? Само това е различното. И тук вече е същото. Това е разликата. Но това ако ти желаеш да го добавиш. Иначе може пак да си го изсвириш по същия начин. Тоест може така.
Или вторият път Димек. Това вече, нали, по твое желание, хубаво е, нали, да си ги смениш, да стане по-разнообразно. Но ако на теб ти харесва да го повтаряш, може и по същия начин. И т.е. какво се получава бавно до тук. Сега ще повторя само втората част, което трябва да се наблегне, ако, нали, желаеш просто и него да го изсвириш. Ето. Ето. И свирваме с трети и първи. Ре, ла. И от трето просто групето едно. Ето. С тези пръсти. И едно. Ми с четвърти пръст. И тук вече го знаеш същото. Двоен морден. Двоен морден с мризъм едно, нали? От до, следователно, също. Същата пръстовка може да се използва. До, сол, нали? И тогава дото групето едно. Едно ре, четвърти пръст. И тук вече е същото от сито, двоен морден с мризъм едно. Добавяш, нали, сол си, просто трябва да е с третия пръст, за да може, нали, следователно, втория да го използваш, започнеш от другия тон, да свириш същия елемент. До тук. И тук вече го знаеш. За края. Това е като цяло третата част, колеги, колега. Надявам се всичко да е ясно. Просто съвет. Изграждайте елемент по елемент, спирайте на пауза. Първо изгледайте целият видеоклип, трябва да се изгледа първо целият видеоклип. 2-3 пъти да се асимилира, да се разбере като цяло мелодията, орнаментите да се асимилират. И след това започвате обаче орнамент по орнамент. И на пауза, спирате на пауза и трябва да го изградите по същия начин. След като е готово, тогава вече, нали, добавяте по-малко. Тоест по 5 секунди, 10 секунди, 5 секунди, 10 секунди, добавяте по-малко. И така. Окей, тогава, колеги и колега, знаете как да подкрепите канала. Абонирайте се, които не сте се абонирали. Споделите с колеги и приятели. Дайте палец нагоре. И разбира се, натиснете камбанката, за да получавате известия, за да не изтървете качването на новите видеоклипчета и видеоуроци. Пожелавам ви да сте живи и здрави. И разбира се, до нови срещи в моите видеоклипове и видеоуроци.